Казвам се Илия Мардов, студент съм тук в ФМИ, правил съм първи курс, специалност математика. Очакванията ми за от представянето на фирмите днес са, честно казано, големи. Очаквам да се запозная с някои от водещите фирми, които използват техническите способности на човек, като това да програмира, да си използва математическото мислене. Дали искам да живея в България или чужбина, всеки младеж се замисля днес над този въпрос, дали изобщо ще остава в нашата страна или не. Това е първо въпрос на вкус, второ въпрос на възможности, защото някой желая да остане тук, но няма възможности и следователно се изнася. Но друг успява да се интегрира и остава въпрос. Това е първо въпрос на вкус и второ въпрос на интереси, желания. Всеки човек може да си реши. Какво да кажа за компаниите? Нека продължават със своята дейност, защото, както казахте, по този начин мислят за своето бъдеще. И нека вземат млади хора на работа, за да може да човечеството да прогресира и да се усъвършенства в всички свои... във всички дейности, които извършват хората. Здравейте, аз съм Борислав Борисов, главен директор R&D в VMware България. Решихме да подкрепим дните на кариерите в Софийския университет, защото за компанията е изключително важно сътрудничеството с университетите. От възникването си, компанията работи много тясно с водещите университети в Съединените щати. Масачузетския технически университет, университета в Бъркли, както и университета в Станфорд. И за нас в България е също изключително важно да имаме много тясно сътрудничество с водещите университети в България. С Софийския, с Техническия и с Новобългарския университет. Имаме доста съвместни инициативи, като една от изключително успешните инициативи е нашата стажантска програма, която я провеждаме за четвърта поредна година. В момента, през тази година, ще имаме 17 стажанти, които са студенти от тези три университета, основно от горните курсове.